Готови ли сте, деца? Да, е вярно, капитане! Не ви чувам! Да, е вярно, капитане! На морското дъно кого виждаш ти? Спонж Боб, квадратни гащи! Се отуча на дупки със сини очи! Спонж Боб, квадратни гащи! Какво ли разбира от морски дела? Спонж Боб, квадратни гащи! Познават го рибките, няма сега! Спонж Боб, квадратни Готови? гащи! Спонж Боб, квадратни гащи! Спонж Боб, квадратни гащи! Спонж Боб, квадратни гащи! Спонж Боб, квадратни гащи! Спонж Боб квадратни гащи. Планктон и бургерокръците. Затвор на Бикини Боба. Това е свръхсекретното ниво. Първи ден ти е и ще ти дам